Добър ден, уважаеми студенти. Колегата Семпе Тройката да си извади ръката от устата на девойката. Благодаря, благодаря. Днес ще се запознаем, запишете заглавия на тема, колко сме тъпи ние и как никой не е виновен за това, че сме пъпчеви газове. Първа точка. Народа ни е уникален феномен, изграден от интересите на великите сили. От тогава представлява идеален инструмент за разбиване на креативните колективи. И така. Уважаеми зрители, спите ли, пита ви то, дето е сложил ръка на очите ви и нахлузил маска на бунтовна овца в името на парите, светия дух и отца. Сега запишете. И то е ясно от древността, пака се има тая проста потребност да търси отговори на вселенски въпроси, по които знания му са голи и боси. И така се научава да носи напой на мизерия и на още въпроси. Един ден, когато той легне да мре, че нищо не е разбрал, може и да разбере. Втора точка. И това е иронично, защото идиота приема провала лично и не си дава сметка, че е част от план, дето някой си някъде там ме начертал и създал народа, но не откалва от пъзели фалшива информация, която обърква, създава дезориентация в стадото, което нарича себе си нация. Колега, моля ви се. А индивида погълнат от личните си драми се оглежда като гръмна. Той буквално няма какво да яде, а той гаден политик от газа му дере. Да, ти да виж. И вече имаме виновник, което винаги е задължително изискване, за да може тъпия чиновник да се оправдае пред себе си, че е натрискан гей. Така че стига с конспирацията, за там не сме достатъчно умни. Нека се има, а пък ние, честно и усилено за нашите си цели да се трудим. И да не гледаме в двора на комшията, а да поканим и комшията на гости. И да обсъдиме човешки с комшията за счупената му ограда. Какви ще са разноските? Какви ще са разноските? Да, да, да. Какви ще са разноските? Какви ще са разноските и кой ще плаща? Тая чест, май ще е баща. Какви ще са разноските? Уважаеми студенти, в закусвалните няма да сте клиенти. Ще бачкате в тях, тие чини сами не самият разбрах. Какви ще са разноските? Да, да, да. Какви ще са разноските? Какви ще са разноските и кой ще плаща? Тая чест, май ще е баща. Какви ще са разноските? Уважаеми студенти, в закусвалните няма да сте клиенти. Ще бачкате в тях, тие чини сами не самият разбрах. Рисуваме граници, за да може да ги прекрачаме. Създаваме данъци, за да хорим, да ги плащаме. Живееме в пламъци, за да може да ги гасим. Страдаме от главоболие, за да пием аногин. Създадохме вълните, за да хорим, да се бием. Ферментирахме плода, смъката да се напием. И от селото направихме град, бетона да живеем. И емунт и конки виртуално да се снем. Религия създадохме, за да има в какво да вярваме. Защото в себе си не вярваме в шибаните гарвани, които ни избодоха очите да не виждаме. И внушиха ни картина, ама нека не ги обиждаме. Като дават ните дом, образование и професия на духа ни глави. С доста яката компресия. Хорим като стадо на сляпо без своя пастир. Ама знаеш какво пастир е? Тук е гледа в ефир. Като корана е бълка, живещиката е обелена. Ето по грубия начин, жетката телена. Прекапана е смачкана от силата на вакуума. Е смукана и презужена от зъбките на Дракула. Всеки се затворя вътре в неговото си аз и търси своя път, ама няма компас. Закърняло съзнание, получисто чорапи. Ама без обоняние да си помиришем краката е пас. И стига метафора, уважаеми колеги. Неврозата е страхова, една собзена и хипнозата масова. Чакаме промени в бележката касова. Политиците успяват света да променят, но един ден група хора ще го завъртят. И тяхните идеали сега ги мислим за смешни. Е много ясно, след като всички сме грешни. Не дайте да чакате този ден далечен, а просто го създайте и той ще бъде вечен. Бистро съзнание и пъргава мисъл ще промени мирогледа на живота ви кисъл. Те, че помогни на комшията с оградата и запомни, ще получиш наградата. Бъди креативен, остави у нея простите, за да станеш човече, не са ти много разноските. Какви ще са разноските? Да, да, да. Какви ще са разноските? Какви ще са разноските и кой ще плаща? Тая чест, май ще е баща. Какви ще са разноските? Уважаеми студенти, в закусвалните няма да сте клиенти. Ще бачкате в тях, тие чини сами не самият разбрах. Какви ще са разноските? Да, да, да. Какви ще са разноските? Какви ще са разноските и кой ще плаща? Тая чест, май ще е баща. Какви ще са разноските? Уважаеми студенти, в закусвалните няма да сте клиенти. Ще бачкате в тях, тие чини сами не самият. Имаме нужда от приходи и ти ходи ги търси. Я колко хитър си, мислиш, че от всичко опитал си. Искаме да щакаме свободно като битъл си. И целият този филм за малко материя, докато изхабим цялата батерия. Вечно да пушим тоя лек джойнт. Ми сейфай се, брат, чек, чекпойнт. Кажи ми, ти ли ни видя там? Да се правиме наклони, да говориме на хоуми. И после от себе си да не сме доволни. Ау, манчите ни станаха толкова безсолни. За всичко са виновни финикийците. Те са на красивото убийците. Каруцар или каруца, избери кое от двете си. Тегли кредити, бъди пребит от синовете си. В тъпите пари сме зависими, проблеми. Те потриса ни, обливат ни вълни, чак втриса ни. Донесъл съм ти два екземпляра от формуляра. И пиши почлив да дей бай тапанара. Да, казах ти го вече сто пъти, но пък и всичко изглежда наопак. И беше добре с базиците, плоските. Но сега кой ще плати разноските?
какви ще са разноските? Да, да, какви ще са разноските? Какви ще са разноските и кой ще плаща? Тая чест май ще плаща. Какви ще са разноските? Уважаеми студенти, в закусвалните няма да сте клиенти. Ще бачкате в тях, тие чини сами не самият размах. Какви ще са разноските? Да, да, какви ще са разноските? Какви ще са разноските и кой ще плаща? Тая чест май ще плаща. Какви ще са разноските? Уважаеми студенти, в закусвалните няма да сте клиенти. Ще бачкате в тях, тие чини сами не самият размах. Ta-da-da-dum, ta-da-da-dum.